Лечението на добрия вкус започва. Само който остави безмълвен гениалния творец шеф Михалчев. Спре дъха на абсолютния авторитет шеф Токев. И докосне сърцето на първата дама в кулинарния свят шеф Силвена Роу. Ще бъде следващият победител. Защото това е Мастършеф. Добрият вкус. От 25 февруари по BTV. Дами и господа, в синхрон с добрия вкус, в главната роля днес ще ви срещнем с силна, уверена и много успяла в един мъжки свят жена. Животът ти прилича на холивудска продукция, приготвя храна за рок звезди, известни актьори и кралски особи, известна е на световната кулинарна сцена като кралицата на вкусното и здравословно хранене. Първата дама в историята на формата Мастършеф България, която ще застане до шеф-готвачите Токев и Михалчев. Като член на журито Силвена Ро, изключително ми е приятно. О, и на мен ми е много приятно. Добре сте дошли. Благодаря. Много ще ми е приятно, ако ми позволите да си говорим на ти. Само така, аз вече се чувствам по този начин, че искам да говоря. Ние си поговорихме малко преди да влезем в ефир. Имаш изключително интересен живот, но малко си мисля, че е пъстър като екзотична храна. Кое е ястието, на което ти би оприличила живота си? Аз бих оприличила живота си на едно много, много финно, много елегантно от една страна, но в същото време доста ръстично, такова земно ястие. Например, една чудесна шоколадова мус, която е леко кадифена от една страна, така с копринени тонове, с ленени оттенъци. Но такава шоколадова мус, която изглежда тежка и като я видиш, казваш, о, това ще ми е много тежко, като го ям. Но когато го едеш, то ти се разлага по непцето. Разпада ти се вкусовите ти рецептори, всичките ти сетива изригват в невероятна оргия, в невероятно удоволствие. Очите, ушите, вкусовите рецептори, просто самите пори, всичко почва като симфония да пее, като ария. И това е моят живот, защото моят живот е една серия от кулминации. Аз така се стрема винаги, защото моят живот е изцяло наситен с позитивност. Има и моменти, в които се чувствам малко така, нали, падаме на някъде си, но аз винаги гледам да се изтеглям нагоре. И не е никак лесно, но това е идеята. Толкова образно го описа, че дори усетих вкуса. За миг. За един миг. Какво е разковничето да станеш толкова успешна в свят, доминиран от мъже? Да кажем, че само 5-7% от шеф-готвачите в големите космополитни ресторанти на света са жени. Вижте, аз съм родена в Пловдив. Родена съм от баща. Баща ми е турчин, майка ми българка. И трябва да ви кажа, че беше един невероятен живот. Да, по комунистическо време беше, но аз нямам оплакване, защото за политика аз не мога да говоря, не разбирам и не желая да разговарям за политика, но моето детство беше колоритно, carefree, безгрижно, на канки, на ски, обелени колена и бухемски живот, защото моите родители бяха, винаги се едеше на нашата маса, невероятни гости, но другото нещо, че беше духа и каризмата на моя баща и на моята майка. Аз си спомням по улиците, когато вървяхме с татко, аз бях малко дете, му плюеха в лицето някои хора, не в лицето, така, нали, фигуративно говоря, му казаха, мръсен турчин, мръсен турчин. Сериозно. И това е останало в мене, този дух. И това ти въвежда, искаш да си по-силна, да си по-борбена. И когато аз излезах от България, вече аз не бях дъщерята на Лутлиев, което все пак Лутлиев беше една колоритна, известна фигура в Пловдив. Всеки кот, как го видяха, той говореше 7 езика, беше с винаги с габардинови костюми, с интересни такива червени, оранжеви чорапи, което за едното време беше вау. Това е баща ми. А това е сестра ми от другата страна, която беше осма ракета на тенис и сега живее в Мюнхен сестра ми и си има заведение, много работи и тя. И такъв ме е живота. Единствено нещо, което може да правя е да готви. Почнах да готвя. И
започна да готвиш мисълта, че ще превръщаш не, това в изкуство? Не, започна да готвя, защото това беше начинът, по който исках да храна хората. Един готвач винаги трябва да готви, защото е въпрос на щедрост и искам да храна хората. Това е моят подарък, това е моето удоволствие да ви нахрана. И съм научила едно нещо, че всички най-големи събития, всички най-невероятни, най-близки до себе събития, всички най-големи политически събития, всички най-лични събития се празнуват на маса с ядене. Така че представете си ролята на един готвач. Много важно. Дали е за баба, дали е за дядо, дали е за моите деца, дали е за моите колеги, дали е за клиенти, е много важно. Така че аз почнах да готвя за семейството, за приятелите. Добре, ти заминаваш за Лондон. Силвена, попадаш в този... Коя година се развива действието? 86-та заминавам за Лондон с... Тогава това е било нещо немислимо за много хора да попаднат в Лондон в това време. Аз бях екзотично същество. Аз бях България. Като кажа българ, казах българиан. А защо за Лондон? Ми мъжът ми е англичанин. Той живееше в Лондон, аз се ожених за него. А как се срещнахте? Срещнахме се на Пловдивския панаир. Аз работя на Пловдивския панаир в прес-центъра. И ме запознаха с него и той красив и висок. И като го видях, си викам, вау, много ми харесвам. Аз, 19 годишна луда, никой не съм имала гаджета и такива работи. Приятели много имах, но нали, бях дива коза, дет се вика. Дет се вика на английски томбой. Да. Сега на български ужас. Викам, дива коза, дива коза е добре. Да, ама си е томбой. И се запознах с него. Той е доста чаровен, той е приятен, той е внимателен, той е елегантен. Как се казва? Малкъм. Малкъм. Малкъм се казва той. И той работеше на времето с уиски се занимаваше. И се оженихме на другата година. Аз пристигнах в Лондон, не знаеки нищо, само една дума. Говорих английски, ама най-хубавата дума, която казах, беше hungry. Нали? С една дума никога не остана гладна. Тоест не е било трудно решението, разбираш, забирала си по любов, така да се кажа. Еми, сега да си кажа откровенно да, заминах по любов, но преди това баща ми каза, ти не можеш да се ожениш за някого, за когото ти не знаеш нито семейни навици, нито там връзки работи. Ама, чакай, вие се запознавате и след колко време решавате, че ще се жените? Ами, ние се запознахме 85-та. И той дойде два пъти и баща ми тогава каза, вика, виж какво, ако имаш връзка с този човек, вика, ти трябва да отидеш да видиш, не се знае къде, какво, що живее. Защото баща ми винаги си е бил социалист, баща ми винаги е имал такива идеалистични, хубави представи и намерения и идеализъм в него е било, нали, за нашия живот в България. И все пак Англия си е капитализъм, нали, Великобритания и така нататък. И татко каза, аз ще ти уреда и ми уреди. И това беше нечувано. 86-та година е така една момиче, която не е желена да го пуснат в чужбина. Но аз стоях за две седмици. Стоях на гости на мъжа ми. Запозна се майка му, баща му? Да, всичко видях. Как после ги описа на баща му? Добри хора са, тате, не се притеснявай. Вижте какво, аз пристигам и мъжа ми чака на Хитро с една голяма колата и ме кара. И минаваме, ви знаете, от Хитро се минава по центъра, по Кензингтън, по Найтсбридж. И аз съм така. Те са като лебеди, те къщи. Красиви, бяли, елегантни, огромни. И си викам на къла, вау, къде съм аз, какво е това? И мъжи ми доста нервно казва, оу, не си мисля, че живее в такава къща, моля ти се. Не си мисля, че живее в такава къща. И той живее в един така наречен квартал на Лондон. Нали, в къща, която е много по-малка. А Саш, те са еднотипни. Да. Обаче, знаете ли какво? С мясно семейство, с мясни хора. И има една много смешна история. Аз пристигам, да ви я кажа, пристигам в къщата му. Майка му беше домакиня повечето време, само бащата работи, те са 4 деца. Той ме поканва вътре, влизам и тя ме посреща жената, много приятна. И по-английски почва да ми говори «Hello! How are you?» Нали, бавно и много чисто ми говори, нали? И тя продължи ми говори 2-3 години, така жената, нали? Нали, но тя просто... Може би аз имам най-големия късмет със свекърва, да си призная. И ми казва, земи, седни в хола си. Аз и гледам телевизора, е пуснат, и гледам телевизора, и показват Ласи, което го знаем. Ние го знаем Ласи и така. И тя отива да прави чаша чай, която аз никога не съм пила английска чаша чай. Викам, да, добре. И почвам и гледам аз телевизията, какво разбирам, какво не разбирам. Бе, това куче ще го убива, ще умира, нещо кучето загива, ставаме нещо, аз почвам да плача. Защото естествено аз си плача редовно, като гледам тъжни филми. А ти вече се дистанцираш, си в Лондон, в къщата на... Еми, гледам филма, чакам чая. Веднага загледа филма и почвам да плача. И кучето и нещо става, един лош го гони, кучето ще умира и аз вече почвам да плача. И тя жената влиза и вика, о, ма не дай плачи, знам, че ти е мъчно за мама и за татко, не дай плачи, ми казва тя, ето ти чашата чай, ето ти бисквитката.
А пък аз всъщност си плачех за кучето, сега не плачех за майка и татко. Две седмици в Лондон, хей, хелоу. Няма сега да плача в Лондон, не съм такъв бунак загубен, все пак съм в Лондон, нали? Разкажи ми за първите знаменитости, за които ти приготви храна. Готвила съм за принцеса Даяна, готвила съм за принцеса Майкъл от Кент, готвила съм за Клодия Шифър, готвила съм за Тина Търнър, готвила съм за много-много известни хора, богати хора, за Реверан Джеси Джаксън, за Омар Шариф съм готвила, който е един безумно елегантен, красив, харизматичен мъж. Ми имам интересна история и за него. Той пристига в моя ресторант. Лека му пръст, нали? Вие сте гледали филмите с този човек. Да. Няма начин да го пипнеш. Ти имаш чувство, че го пипаш през екрана, а да го пипнеш така е вау. И отивам при него и му казвам, аз съм с униформата, нали, така, изглеждам си окей, нали, така нататък. Нали, нормално, но сигурно съм изморенка леко, няма много макияж и така нататък. Той с една голяма усмивка и ми казва, аз чакам тук един приятел, ще ходим да вечерям и в един ресторант друг. Аз викам, няма да ядете в моя ресторант. Той към, аз съм на специална диета, така и почва разговаряме се, нали? И си говорим нещо и му каза, може ли една снимка да се направя с вас? Да, разбира се, и се направихме снимка заедно. И аз така му правя, викам, машала му, викам, каква перка, каква структура, каква чудесна фигура на тези. Той беше на 80 години тогава. Викам, каква чудесна фигура имате. И той вика, да, искаш ли да видиш? И се дига ризата и ми показва горе-долу така сикс-пак. Не знам какво се вика на български това. Плочки ми показва и викам, вау! Викам, какво е това? Те останаха, пиха и аз направих 2-3 мизета и с приятел някакъв доктор от Египет беше. С приятела си заминаха, защото си явно си ходят на другото место, но така се запознахте с него. Твои клиенти са шейховете на Дубай. И са най-добрите клиенти, да. Ето ги. Да покажем една снимка. Това е... Това съм аз в ресторанта. В действие, виждам знамето на обвинените. Това е шейх... фамилия Мактум, нали? Да, това е шейх Маджид бин Мохамед Ал Мактум. И е просто невероятно интересна фигура. Той не е много публично лице, но се появява, ето еде моите беззахарни, безглутенови, сурови и безмлечни десерти. Това му е антуража до него. Виждаме, че си изял десерта, което е добра атестация. Той беше много фин. Аз после говорих с него. Много всички са много елегантни, всички са много... Ми вижте какво, те са западни възпитаници, те имат много интересен замах. И, това е моят просто много близък. Той ми е много близък приятел. Това е шейх Мансур. Пак е син на шейх Мохамед. Това е пак в моето заведение. И има много снимки. Аз просто не ти ги претих всички, защото съм много... А тук излежам кошмарно не, и съм изморена. Защото това е... Принца. Това е принца. Това е шейк Хамдан с неговия редовен антураж отзад, който ми прави бомба в момента. Нали така се вика? Да. Бомбинг, нали? А това е току-що бях отворила и беха дошли. Аз съм кошмарно изморена. С обая съм тука. Той много също обича моето ядене. Той е голям привърженик на здравословното, суровото ядене. Всичко при тях е много симплистично. Няма претенции, няма изхвърляния, няма караници, няма грубянщина. Това са наистина като brotherhood, това е като братя са. Помагат си. Аз съм чувала истории как един шейк помага на другия. Безвъзмездно. Няма, никой не си изкарва прането, така да му го видят мръсното пране навънка. Разбирате ли? Финно, деликатно, много добре направено. Сега, това мога аз да ви го кажа, единствената страна, в която има Министерство на щастието, е сега Дюбай, с министърка на щастието. Има улица, така наречената Happiness Street. Много исках да се среща с нея. Аз ходих за последно преди, може би, 5-6 месеца. Да. Много исках, но ми казаха, че е много заета, че по-рано трябвало да дам заявката. Трудничко е, да. Но това, че имат Министерство на щастието, каква е рецептата в България да станем по-щастливи? Ми вижте какво, то си е до човека. Сега, ако ние се самосъжаляваме, ако ние си копаем тая яма непрекъснато от самосъжаления, ми живота е тежък, ми не мога това да направя, какво е това време, хайде пак този грип почна. Не може негативността, тя ти яде, то всичко това е заразно. Както щастието е заразно, така и нещастието е заразно. Изборът е ваш. Вие искате ли да сте щастлив? Искате ли да сте пълен с позитивна енергия? Искате ли да сте магнит за хората с позитивната си енергия? От вас зависи. Станете. Не е въпрос на пари. Всичко идва, когато позитивно си изчистим главата и мислим позитивно. Всичко е до момента. Виж сега, това е нашия момент.
ти имаш жена, имаш семейство. Любимото ти време е с тях, не с мен. Точно така. Но в момента любимото ти време е с мен. Точно така. И на мен любимото ми време в момента е с теб. Ако хората само си представят, че ние живеем за момента, ние нямаме контрол върху бъдещето, нямаме контрол върху миналото. Така че не ми пренася миналото, какво станало в миналото чудесно. Няма, забрави го. Бъдещето аз нямам контрол. Никой не може ми каже какво ще стане. Контрола ми е сега. И ако аз се настроя позитивно, ако аз съм пълна с тази вау енергия, с която искам да побеждавам, да спечелвам хорските сърца, еми това е рецепта за щастие, рецепта за невероятен живот. И каквото и да стане утре, аз знам, че съм си свършила работата. Знам, че така съм си допринесла и не допринесла ми и така синовете са ми израснали по същия начин да имат позитивно мислене. Аз не толерирам и не позволявам негативно мислене. Моята майка е на 80 години, сега ще стане тая година. Поздравяваме. Да, мерси, много здрава. Тя е голяма фенка ваша. Много, много ви обича. Много и моята благодаря. Майка е една много красива жена. Много невероятно красива. Обаче, откакто татко почина лека му пръст преди 12 години, тя просто загуби най-любимата си част от живота си. Но крайна сметка живота продължава. И тя има моменти, в които някой път изпада така, нали, мъчно ми е, тъжно ми е, сама съм. Обаче, знаете ли какво направих с нея? Какво? Аз изцяло измених диетата. Аз съм царица на суперхраните. Това ми е на мен амплуато. Аз смених диетата на много хора около себе си. Тоест, чрез храната може да променим и енергия, психологическата нагласа, енергията, всичко. Да. Знаете ли, много е простичко. Кажете. Нека да ви кажа. Когато почнем да ядем суперхрани, чисто ядени, биологично чисто ядени... Какво означава суперхрани? Сега, суперхраните са два вида. Имаме авокадо, патат, кейл, панак... Не тези панак. На прах, дето са по... Да, това са, но другите на прах са специалните също. Добре. Аз съм по праховете много специалист. Аз съм малко като деца вика... Which, не искам да казвам вещи, защото е лоша дума. Аз съм малко специалистка на праховете. Защото праховете са древните храни на астеките. И са много интересни. Те Ти са пак фея. Биологични. Да, фея, точно така. Да, фея, обичам. Фея. Да. И тези храни са много полезни. Вижте сега, теорията е следната. Ако ядем комбинация от суперхрани, чисти храни, ние ще винаги можем да си антиоксидираме органите на нашето тяло. Всичко в нашето тяло е въпрос на антиоксидантност. Защо? Защото когато ние имаме антиоксиданти в нашето тяло, ние сме здравословни, ние сме пълни с енергия, ние сме силни, ние сме непобедими. Няма 6-5. Тогава и нашата енергия е позитивна. Добре, ядеш ли месо? Не, почти не. Може би ям само 10% месо. А аз бях най-върлия месояд с години. Естествено, аз съм половин туркиня, половин българка. Кой не обича месо тук в нашия район балкански? Но с годините аз спрях, защото съм убедена, че месото и захарта са храната на рака. И това го казвам, защото го знам от доктори, знам го от собствен опит, смисъл като говоря и работя с хора. Тоест без месо, с по-малко месо и без захар. Да, моят съвет е следния. Веганството е много хубаво, но аз не съм пълна веганка. Аз съм към 70-80% веганка. Все пак изпадам в моменти, в които искам млеко кисело. Искам сирени, искам кашкавал. Чел съм една статия в New York Times от 1912 година, ако не ме лъжи паметта. Описание на българските земи и родопите, където има най-много столетници на глава от населението към онази дата. Моята амбиция е да възвърна България в така наречените blue zones или сини зони. Ти говориш за сините зони. Сините зони на столетници. Точно така. Най-близката до нас е Гърция. Но ние бяхме също част от сините зони. Икария в Гърция, Коста-Рика, Сардиния, също Окинава в Япония. Това са най-големите и най-най-най силните зони на столетниците, така наречените сини зони, blue zones. Ние бяхме с родопите, но какво стана в последните няколко години? Обаче всичко, което ми описваше, години... близо до море. Да, но родопите с киселото мляко ти си прав. Киселото мляко е магия. Истинското кисело мляко. Последният въпрос, винаги, е какво е за теб България? За мен България си е дом, къща, родина. За мен България си е просто... Аз съм си горда. Повече горда сега. Мастър-шеф просто ми прави нещо. Слага ми някакъв невероятен съставка. Ингредиент ми слага в моя живот, защото това ми е липсвало с години. И България за мен си е дом. За мен си е гордост България. България я обичам. Това е една супер красива, невероятна страна. И знаете ли, гледам ги арабите. Те инвестират като луди в Босния, Херцеговина, Микелоу. Вижте България, вижте каква красота е и колко е чисто. Имаме и сняг, имаме и море. България е дом.
Беше много приятно. Си. Успех! Благодаря много. В живота, поздрави на семейството. И на вас, и на вашите зрители. Благодаря. Благодаря на всички. За мен беше истинско удоволствие. А за мен е още по-голямо. Дами и господа, така приключва 120-те минути тази седмица. В програмата на BTV следват новините, а ние ще се видим точно след 7 дни. Благодаря, че бяхте с нас.